Така, добро утро, господин Петков. Здравейте на вас, член на Националния съвет, нали така, на БСП. За да бъда коректен, понеже мисля, че не беше дошъл като самото начало на предаването, обявих като интервю с вампир. С най-добри чувства. С най-добри чувства. По-нататък ще говорим в предаването и за вампирите, нали, откриват напоследък много. Но то в БСП вампири има наистина много. Е, чак вампири. Е как? Чак вампири. Е как? Авторшок в БСП сме кръстили участието, нали, за да видим какво стана на този конгрес и най-вече какво става след конгреса. Мина малко време, имаш поглед върху общо нещата. Общо линия на конгреса е ясно какво стана. Важно е какво става след конгреса. Защото за мен е въпрос не на житейска същност. Социалистическата партия е доказала своята нуждата от себе си в българското общество. Но въпрос на сила, въпрос на способност да убедим хората, че днес сме нужни. Първо, организационното ни състояние. Второ, това, което и Любка и Влади казаха, необходимостта от бързина в действието, от категоричност в действието. Днешното правителство прави простотия след простотия. И то с удивителен замах. Но ги прави категорично. И това у хората остава впечатление, че тези нещо правят. Много е важно, разбира се, какво се прави. И много важно кой го прави. Трябва да го правят хора, които имат своята разпознаваемост, хората, които са убедителни за обществото, хората, които могат да бъдат чути и разбрани от обществото. То, това сега е градивна критика, което казваш ти да разбирам. Към За съжаление, след конгреса ние сме изправени пред едно голямо предизвикателство и това е набирането на подписи за референдум за атомна централа в Белене. Това предизвикателство трябва да покаже на процес. Факта, че вие питате, е достатъчно показателен за убедителността на нашите действия. Именно, защото ние все пак четеме по цял ден новини, това ни е работата. Това мен ме притеснява, това ме безпокои. Първо, ние се забавихме необосновано много при формирането на инициативния комитет, при формулирането на въпроса, но това, което мене ме безпокои, е, че днес ние не го правим така, че да бъдем разбрани от хората. Всички проучвания показват, че голямата част от българските граждани искат изграждането на атомна централа в Белене. Защото те го разбират, ако щете, и с инстинкта си. Това е цената на тока след 6-7 години. Това е въпрос на 10 000 работни места. Това е въпрос на милиардни инвестиции в Централна Северна България. Това ли е сега големия проблем на България, че няма да се строи Белене? Голям проблем. Аз бих казал най-големия проблем. За толкова голяма партия като вашата, това е частен, да кажем, секторен въпрос. Това е голям въпрос на България. Той не е въпрос на една или друга партия. Ако за нас 6-7 хиляди работни места днес не са въпрос, значи средната част на абревиатурата не ни прилича. Сега, вие не събирате подписи, защото се потвърждава нещо, казвам, че което не ги събираме убедително, така с, ще да знаем. Този организационен замах, който трябва да покаже на публиката, че БСП е силата, която заслужава доверие. Едно там интервю на Татяна Дончева, извинявам се, че на вас точно ви я цитирам, която казва... Без Дончева, какво интервю вие си имате, да, дебат двамата, която казва, на този конгрес всъщност удобният кандидат и лидер съответно за ГЕРБ беше Станишев, което нас малко ни учуди, защото ние друго си мислихме. Казва, Станишев има интерес, Бойко Борисов има интерес от туклото да се запази, защото Станишев му е удобен, така ли? Аз не мисля, че лидера на БСП, който и да е той, може да бъде удобен и е поносимо да бъде удобен за управляващите в този вид, в който са. Защото ако можем да кажем, че 2001 година в България се наложи спокойствието, че в България се наложи поносимостта, че в България се възприе необходимостта от другия, необходимостта от другото мнение, днес сме свидетели на вандалска разправа с всеки инакомислящ. Това са неща, които тази полицейщина, която върлува днес в страната, наричам нещата с истинските им имена. Кое е полицейщина? Като вътрешен министър, като бивш вътрешен министър, го казваш или като политик? Аз имам един принцип, който не е само мой. Той е на повечето хора, които са минали през системата. За МВР е или добро, или нищо. Но ние сме свидетели на полицейщина, която надминава нормалните граници.
Всички спомняте ареста на бившия военен министър. Това ли е начинът? Това ли е начинът? И всички обвинения срещу него до ден днешен падат в съда. Само че човекът беше унизен, човекът беше омаскарен, човекът беше поставен на колене и то в тежко критично здравословно състояние. Аз не съм работил с него. Ние си познаваме малко. Не съм обранителя. Но той е еманацията на това, което става. Разбиха вратата на един певец, който после благодари, че не са му разбили и главата. Нали? Разбират ме за каква деформация в мисленето става дума. И ако за българското общество това е нормално и поносимо, значи всеки момент трябва да сме готови да видим нечий бутуш през вратата си. Затова ние като партия, пак казвам, имаме голямо предизвикателство и огромна отговорност. Но за да можем да... Ти го говориш, в смисъл вие като партия по-меко ги изказвате тия позиции. И това е проблем. И това е проблем. Тя, ако ние не ги казваме нещата достатъчно... И като свържа с нейния въпрос, стенограмата е там или каквото е всъщност от кабинета на Любо Павлов, издателя на... Моля? Фонограма. Фонограма, да. Подслушан разговор. Нали, той казва, че освен, че отрязал на Иван Костов главата, нали, работил срещу Георги Първанов. Това изненада ли, като го прочете? Защо? Широка тайна е, че той е един от хората в медиите, които се опитваха откровенно да лансират политика на омаскаряване на Георги Първанов. И мисля, че това е видимо и в двата вестника. Не, че другите не го правят. Така. Ама не, той казва като нареждане от някакъв, аз изпълних ангажимента. Да. Тоест не е убеждение на... Не, той по-скоро го казва като свое вътрешно убеждение. Аз мисля, че страшно е другото. Не, той казва, един аз плащам дълговете, нали, ето, отрязал съм главата на Костов и на Първанов. Ами да се уточни пред кого има този дълг. Да се уточни пред кого. Аз много се надявам, че не е пред някой от БСП. А пред кого е ли? Сега да разсъждаваме. Тук аз мисля, че по-страшното е, че един издател има такъв менталитет. Аз мисля, че това е страшното. Разбира се, в личен план не е голяма тайна, че Георги Първанов е един от най-омаскаряваните последните няколко месеца български политици и държавници. Това беше тази история с единия милион. Той каза, Първанов каза, че един милион са похарчени за кампания срещу него. Това въпрос, господин Първанов, трябва да питате. Не бих се ангажирал с разсъждение на темата, но... Ама има, казвам, няма, вярваш, страшното е, по-скоро да. Но казвам, че страшното е, че един издател има такова мислене. И аз мисля, че и медиите, и гражданското общество, и политическите партии в случая допускат много голяма грешка с мълчанието си. Защото след като един издател има мислене, че може да разпореди на своите журналисти да омаскарат и да съсипят един политик, значи това е страшно за България. Това е страшно за гражданското общество. Това има класации за свобода на медиите. Виждате на кое място сме. 80 и някое. Ние е мястото. Даже аз се боя, че сме малко надценени в случая. Защото след като един издател може да каже, аз ще кажа кой няма да бъде следващия главен прокурор. Това са страшни неща, те като генезиса, свирепи неща за България и за българската държавност, за българското общество. А пак казвам, аз съм смаян от това, че гражданското общество не реагира. Смаян съм от това, че медиите в общи линии се прокрадват тук-там едно, бе, чак така не бива. Ами ако това е менталитет навсякъде, какво правим? Ако един човек може да си позволи, аз не казвам той крал ли или не е крал пари, има компетентен орган, който ще каже. Но когато един човек разполага с такъв инструмент и той го ползва срещу конкретни политици, срещу конкретни партии, срещу конкретна политика, това е убийствено за държавата. Разбира, кой ще дойде да инвестира в една такава държава, в която да, група не е медии могат да смачкат ваша, някой. Нито на, за жалените, с укори към моята партия. Да, разбирате ли, че се създава впечатлението, че един издател има нещо несподелено пред гражданското общество с едни или други политици. Това предстои да го има. Кажете ми, слушах ви в парламент по време на закона за конфискацията, когато се гласуваше, вие казахте, този закон връща доносите от 44-та година. И тогава казахте, че ще давате закона на Конституционен съд, БСП. Ами това е пример за непоследователност. Ние казахме, че ще дадем... Ние казахме, че ще дадем закона на Конституционния съд и в последствие темата я пускаме да замре. Добре, по този начин ние обслужваме полицейщината. Аз съм убеден, че в Конституционния съд немалка част от текстовете ще паднат. Този текст е по-брутален. Да, текст никой не го е дал. 19-та година. Никой не го е дал още. Прав сте? Да.
И затова казвам, това е една от грешките ни. Когато показваме непоследователност... Може ли се ангажираш с позиция? БСП ще даде ли на Конституционен съд закон за конфискацията или няма? Аз съм дълбоко убеден, че ние трябва да го дадем на Конституционния съд. Не, не, хубаво, ама ще или не? Аз съм готов и го казвам съвършено ясно да инициирам подписка в парламента и съм сигурен, че голяма част от моите колеги ще се включат. Тоест, ти поемаш ангажимент да инициираш подписка, да се внесе закон за конфискацията в Конституционния съд. Не защото сме го казали от трибуната. Не защото так. Авторитети като Любен Корнезов са се ангажирали с това разсъждение. А защото този закон е противоконституционен. И когато ние се съгласяваме с него, ние се съгласяваме с полицейщината и доноса утре. Добре, ама защо БСП не го прави пак като казвам, политическа грешка, партия? Защо? Наша грешка. Ето, не са, казвате, не че събирате подписи за Белене, не събирате подписи за Белене. Казвате, поне че ще го вкарате в Конституционен съд, не вкарвате в Конституционен съд. Боя се, че не съм човека, на който трябва да се говори така, но сте прав. По повод на подслушванията, сега излезе поредно, нали, там фонограма да ги наричаме, от подслушване, където се прави пряка връзка между тебе, Сретен Йосич, Младен Червеняков, аз този път съм пропуснат. Пропуснат ли? Този път съм пропуснат, благодаря за доверието, но този път участвам в класацията. Но там кола пред една къща, която... Значи, това е втори пример за непоследователност. Ние два вторника подред като парламентарна група взимаме решение, че ще направим остра декларация в събранието и ще предприемем действия, защото аз се дразна от това, че в публичното пространство на няколко пъти излизат законно или незаконно събирани специални средства. На два пъти много арогантни по адрес на Младен Червеняков, твърдени от един кушаревски свидетел, защото ако това са свидетелите на обвинението, делото Килъри е провалено. Защото да твърдиш, че Младен Червеняков и Кирил Добрев могат да бъдат в една компания, това означава, че не ги познаваш, че не си ги виждал. Това е абсурдно твърдение. Но факта, че ние два вторника подред взимаме решение и не го изпълняваме, аз не го разбирам. Не разбирам факта. Аз не разбирам от много неща, но от организация разбирам. Да не изпълняваш собствените си решения е притеснително. Ако имаш нещо, което... Така, както го разказваш, е притеснително. Да. Пак казвам, два вторника подред ние взимаме това решение. Айде, един вторник и един понеделник. Но не го изпълняваме. Ако искаш да си категоричен пред обществото, ти трябва да можеш да пазиш себе си. Както си тръгнал, днес... ще направиш друга партия, да кажа, че... Не, тая идея. когато ти не можеш да пазиш хората си, кой ще дойде при тебе? А това са клевети. Това са откровенни лъжи. Дълбоко убеден съм. Откровенни лъжи. И вътрешното министерство вади един такъв кушаревски свидетел, за да омаскари двама човека от БСП. Не са тези двама, утре ще бъдат други двама. Тогава пак ли ще мълчим? Аз мисля, че една от грешките ни преди близо 3 години бяха първите 3 месеца мълчание. Когато се опитаха да обяснат на всички, че най-крадливата сган на земята е БСП и малко тройната коалиция. И това, че тогава не реагирахме достатъчно остро, даде самочувствие на всички тези клеветници, начало с министър-председателя, да се държат по този начин до ден днешен. И това очевидно хваща дикиш. Ако Георги Първанов не беше обявил АБВ, тук сме си говорили с журналисти и анализатори, щеше ли по друг начин да се стъкат сега около Конгреса силите? Направи ли грешка, то ми е въпрос? Не. Аз мисля, че и ако за нещо той трябва да бъде критикуван, е, че той, че у него сработи партийния инстинкт, и АБВ всъщност беше туширан. А това беше един огромен заряд на гражданското общество и на различни политически партии, не само от лявото. Това беше огромен заряд. И мисля, че като общество не е добре, че този проект беше замразен. А той защо го дръпна? Ами предполагам си спомня, че тогава имаше много остра реакция от страна на Позитано, че това ще може да обезкрви партията, че това може да предизвика преливане. А никой не е имал предвид този проект да играе някога срещу БСП. Защо спряха парите на Федерацията по мотоциклетизъм? Нямам обяснение. Това е федерация, в която няма скандали, федерация, в която няма въпросителни как са разходвани средства, федерация, която получава от държавата средства единствено за таксите за домакинства на световни и на европейски шампионати, федерация, която излъчи множество европейски шампиони, отбор, който е втори в, така да го кажем... Ма не си човек, който да няма обяснение. Според мен имаш обяснение. Ами това е мутринският тип политика на даване по-малко, на изнудване и на мачкане. Само че в случая тези, които го правят, не си дават сметка, че лъжат света.
аз съм го казал вече, аз не мога да разбера как може български министър да се изправи срещу ръководителите на този спорт, който се радва на изключителен интерес в световен мащаб, и да ги излъже по един много, много брутален начин. Аз не съм най-елегантният човек в изказа си, но го казвам, такъв лъжец не съм допускал. Като министър на спорта. Като министър на финансите. Да не бъркаме двата жанра. Да? Като министър Дянезин, той дойде в Севлиево и излъга по най-циничния начин ръководителите на световния и на европейския мотокрос. След като министър-председателя не взима мерки, за мен той участва в лъжата. Няма друго обяснение. Аз съм получил онзи ден писмо, получил го и министър-председателя ни, в което се казва, че не може да бъде отложен поредния кръг, защото практически отборите вече пътуват към България. И тогава финансовите щети и за Европейската, и за Световната федерация, и за България ще бъдат несравнимо по-големи от тези, които кога трябва да се кръг? Следващата неделя в Долна Митрополия. Е, ще има ли или няма ли? Ще го има, защото няма как да го отложим. Така. Ние ще направим всичко възможно чрез рекламодатели да покрием част от срама и щетите, но България е опозорена. Пак казвам, след като министър-председателя не взима мерки, за мен то участва в лъжата. Може би му трябва за футбола парите пък. Имаме предвид кой футбол? Кой футбол? Аз много не правя разлика. Турски или професионални? Те не се ли срещат на стадиона? Никога не съм искал да правя сравнение между различните спортове. Но това, което дава мотоциклетния спорт на България, е сила и качество. Не, ние сме канели тук Мартин Чой, който беше... Да си номер едно в света. Спор няма. Да, вижте, тези момчета, заради безумието на сегашното правителство, ще им бъдат отнети правата. И те няма да могат да се състезават. Което е по-лошото, от до година се състезават за Турция, за Сърбия, за Италия, за Белгия. Аз съм виждал сълзите в очите им, когато развяват националния трибагреник. Да, и ние чухме такова нещо. Да. Кажете за закона за... министри няма да го разберат това. Понеже следващия ни разговор е свързан с протестите 3 дни, които текат на Орлов мост. Те няма да са само 3 дни, според мен. И това са хора, които не са организирани. Аз се притеснявам и се дразна тогава, когато такива протести не намират своя политически отразител в БСП. Ако те ни бяха поканили да сме заедно с тях, това означава, че те ни имат доверие. Факта, че не ни канат да сме там, факта, че ни някак си не избягват, пак казвам, това показва, че БСП не е тази, която аз искам да е в очите на хората. Добре. Пределно ясен, но трябва да знаят. А те трябва да знаят, че в лицето на БСП имат един силен, солиден партньор, на който могат да разчитат парламента. Сега предстои да ги питаме в следващия разговор. Факт е, че само те гласуваха против закон. И бяхме много мотивирани и убедителни, мисля, пред хората, които са ни слушали. И изключително много личности. Много благодарим, че беше на гости. Добре, всичко хубаво. Довиждане.